Дене, ти познаваш марката Scania, така ли иначе? Да, от доста години си ползваш. Карам и съм и фен от още по-отдавна. Какво те провокира, в крайна сметка, да се ориентираш към Scania Super и да подмениш съответно в автопарка? Ами както всички, така и аз реших да се насоча към автомобила, чисто и по технически, и по икономически причини. Ниския разход на гориво, комфорта, дизайн. Лесно се работи с такива автомобили. Както винаги Scania си е била така характерното за нея, че така предразположена е към тунинги, аксесуари. Беше ми мечта от дълго време да го направим и нещата в Scania, благодарение на екипа, на професионализма, получиха се перфектно, прекрасно. Много ми хареса, изключително съм доволен и се надявам наистина това, което е заложено като показатели, да се проличат и в работата и да са постигнати, което се очаква, нали? Като икономия, като разход на гориво и дай Боже да бъде здрав автомобила. Да отговаря на шведското качество, както е било винаги. Ти имаш определени изисквания и очаквания да бъде уникален твоят камион, т.е. да бъде разпознаваем, да се знае, че това е камиона на Интертрафик ЕОД. Оправдават ли се очакванията? Определено са получили нещата, за което още един път искам много да благодаря на екипа. Искам да отлича един човек, който е работил основно по нея, Ицо Янков. Да. Той малко скептичен, не искаше да застава пред камерата, ама исках да го отличим и него, но наистина момчето вложи абсолютен професионализъм, компетентност и дори на моменти не мога да осъзная, че автомобила е мой и че е станало точно тъй, както съм си го мечтал. Изключително съм доволен, наистина нещата се получиха перфектно. Какво е най-важно за теб? Да. Кое според тебе кое е най-важно за тебе от опциите, които има автомобила? Освен комплексното решение накрая, разбира се. Ами времената вече са такива, че хората наистина са помислили преди всичко за сигурността, нали, вече с новите нововъведенията на сензорите, тук наистина в колоните доста неща, така, които основно са за безопасността на движението. Комфорта на управлението вътре е нещо уникално. Возията на автомобила, въобще разположението на седалки, уникално легло. Добре. Комфортен на автомобила, просто няма забележки. Наистина за първи път имах възможността, докато го докарам от Холандия до тук, да се наслаждавам на возията. Изключително комфортна и няма нищо общо с това, което съм карал до сега. И просто уникален автомобил. Един друг автомобил в твоя автопарк имаш навъртени колко километра? В момента е на 2 милиона 255 и малко отгоре. Залагаш ли тези километри и тук? Не знам, нищо не мога да кажа. Пожелавам ти ги. Може би аз няма да издържа до толкова, доколкото предния, нали, стария е 20 годишен. Автомобил уникален, здрав, надежден, но пробега е постигнат и благодарение на добрата поддръжка, съответно на сервис Велико Търново. Ти посещаваш основно този сервис на Велико Търново? Тук, да. Тук основно в сервиза, в този сервис, за което може би, повтарям се, потретям се, най-вече заслуга имат момчетата, които са работили по нея, които я поддържат. И съответно и аз като собственик, нали, като човек, който обича марката, да се грижи за нея като подбалък, както трябва. Нали, не само да са да са чисти, просто поддръжката, нали, време на експлоатация. Плануваното обслужване, абсолютно всичко. Автомобила стария си има
откакто съм го взимал и съм тук, 14-та година, пак казвам, пълна сервизна история. Дори момчета мога да кажа спокойно, че познават автомобила технически по-добре от мене. Нали, какво са сменяли, какво са правили в този смисъл. Искам да го кажа, за което изключително съм благодарен за отношението на чисто човешкото отношение на хората към клиента и към автомобила съответно, за което пак казвам, че благодаря. Нещо, наистина самото отношение чисто човешкото, което държа на него и е изключително важно, защото ако не посрещнеш един клиент подобаващо, той няма да се върне. Така е. В дадения сервис, говоря конкретно за тук. В тая задачка аз положих основата, т.е. дойде един автомобил, момчетата свършиха останалата работа. Абсолютно. Искам също конкретно на тебе да ти благодаря за поръчката. Дори имаше неща, които не ги бях очаквал и не съм ги поръчвал. Бяха така, скрити изненади от мен. Бяха така сложени в автомобила. Наистина всичко перфектно стана. Поръчката изпълнена от най-брилянтния начин, за което сърдечни благодарности. Специално към тебе по отношение на поръчката. И се надявам всичко да си продължава по перфектния начин. Аз сега в завършък ще ти кажа така. Пожелавам ти в сервиз да влизаш само за обслужване. Ако е резонните милионерка да я направиш и тя теб. Да сме здрави преди всичко и безаварийно. Да. И автомобила наистина като цяло да затвърди качеството, шведското качество на марката. Ще. Да се надяваме. Добре.